Здравейте, сега ще ви покажа с Camtasia Studio 7 как да снимаме на HD 1080. Сега избирате си един клип, аз съм си избрал, например, кой да го направите така. Ето, слагате го така и ето го. После отивате на продукт Share и тук си избирате такива неща. Обаче аз съм си направил такова 1080p HD 16 и ще ви покажа как се прави. И оттам се правите на HD. Чакай. Отивате на Add Edit Preset. Го там. Например, сега ще го такова. Не мога да го кръстя още веднъж. Да, тук Web както си е, нали ви е така. И натискате тук New. Там ново. Как ще се казва, например, YouTube. Ето така. Правите си го на Windows Media Video. Напред. Тук го оставите така. Трябва да е Camtasia Studio 5 Quality on File Sys. Recommended. Леко там. Отивате напред. Сега. Тук натискате Custom Size и тук пишете 1920 и тук чакайте, обърках се. Е така. Давате напред. После тук гледате настройките, те са си така. Това. Сега край. Close. И ето ви го. Натискате го нали там. Напред. И тук как да го кръстя. Пробващи. И тук натискате край. И тук ви се конвентира. Хайде сега да изчакаме. Не, аз ще дам направо клипа на пауза и после ще го пусна. Да видите и клипа се оправи. Ето го. И така, сега ако ще го пробва, вие си знаете. Сега отивате в YouTube, защото там гледаш колко. В VBOX не може, там не може да ти показва. И затова в YouTube. Нали, качвам го. И проба. Тя качва се. Пак ще го спра на пауза, то и готово. Оправи се. Даде зареди се. И ето го проба. Сега ще видим доколко е. Ето 1080. Чакайте да се оправи. Да се оправи. Ето го. Доста добро качество, обаче го направих така малко. Можете да го направите по-голямо, фулскрин или някой си там. Това е. Айде, чао.